И какво става, хората? Аз съм го днес и днес ще играем Майнкрафт. Но не какъв да е Майнкрафт. Сигурно се чуете защо съм на Shift и защо съм на Flat World. И съм на Flat World, защото плюс съм с шейдъри заради ето тази малка програмка. Ако може да отворя честа. Да. Няма да мога, естествено. Това не е обикновен голдблок. Вие си мислите, че какво ли ще прави с този обикновен голдблок? Еми сега ще видите. Плюс, че това ми дава шейдъри. Гледайте сега. Бум! И на всичкото отгоре този блок може да го поставям колкото си искам. Той винаги ще ми дава различни айтеми. И беше добра идея да... О. Shit, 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 shit. Не, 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 бъде. Гръмни се. Така. Добре, пукнах. Интересно. Така. Да продължаваме. Nothing. Супер. Тъга му огладнях, игати. Късмет. Това ще ми е полезно. И не ще ми е полезно. Опа. Не знам. Какво ми даде? Меч. Shit! Shit. Що така е? What? Мани се бе. Shit. Така. Съжалявам. Просто ми стана много. Я само да кажем дърто. Така. Забравих да сложа легло просто и... В смисъл. Ще сложа и едно често, че... Срамно да си. Да. Ето. Нещо. И сега... Оп. Опа, не. Морков ще го поставя. Така. Защо се натискам там? Така, имам си броня. Да ги разменя тия, защото... Така. Само... Една секунда, драги зрители, да оставя нещата... Защото е лока, защото... Не знам.
Абсолютно. То просто нищо. Рад. Той shit, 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 shit. Що ти запазвам предметите? Защо? Трябва да спра лавата. Нещо. Рабе. Не. Ка. Тия шейдери много ме. Ми тъпто блокче, бе! Добре, колко време ще говоря? Не. Приложението е... не знам защо. Се брои за хак. Приложението и... може да си го изтеглите от Google Play. Абсолютно безплатно. Дайте ми една секунда.